Лево, лево. Allez, dashur, allez, dashur. Allez, dashur, allez. Allez, dashur, allez, dashur, allez. Allez, dashur, allez, dashur. Лия? Сюда точно кот-кот. На тоне кот-кот. Не исключайся, поймала входа. Ну това куче, дали стане прозрачен, май? Аз го гледам. Как се въргаля? Стани бе, то манинко. Къде е? Къде е? Виж ли го? Дъжи. Айде да го. Виж как седи за стена. Да, що ми те познава? Аз викам, какво стана долу, кой лай толкова?